Здравейте! И това е клипа, който реших да заснема за вас. Защото не бях снимал от време. Но този път ще снимам клип на една друга игра. На име АПБ. В момента ми зарежда един от любимите ми сървъри. И ще ви покажа до къде съм се развил. АПБ може да си изтеглите от Steam, безплатна е. Или да си изтеглите от нета, само дето от нета е много голяма. Да. И точно в този момент ми зареди. Сега да ме спални тук. Писта номер 2, там вече не е много. Въобще играта е забавна, да се каже. За мен поне. И така, от сега ще правя клиповете къси, за да може да ги гледате. Иначе аз ги правя дълги и ги качвам, обаче вие не може да ги гледате. Не знам защо така. Тук да ми зареди. Ето на героя, само ето това не мое. Ако един още не ме е заредило. Не ми зарежда чунка. А не, забавяш, че това е моят герой за мен. Ох, FPS дропва. Аз съм никак не е в НБГ. Опа, къде ходя? Аз тук ако правиш, ще гръмни ми. Не. О, и тебе напред. Оп. Не е залетило. Просто страхотно. Не си пистаче? Не. Чакай, вижте как бъднат. Направиш усилта. И вече се оправиш да отскочи. Така, нека да продължаваме. Ще ме посъдява. Летио. Я получи. Упс. Миналия път си бях забрал да сложа дрехи и всички от сервера да бяха отгледали гол. Скина бе. Да не си мислите, че е. Ей, класата ми изглежда добра. Ще я взема. Майка, тати, аз се обичам. Спиш ли? Аз ще изгадя кос. Довиждане. Ох, мамо. Мамо. Много съм зле. Уле, мале. Това е персона палка. Спизи палка. Си, дай буши. Време да ставам от колата. Бягай! И радиото се включи. Не бях гръмнал. Не бях аз. Бягай! Shift! Бягай! Бягай! Преди полицайите да са дошли. А те вече са тук. О, хубава кола, полицай. Ще я взема. Чуби битката. Бип. Бе, бип. Контролите ми казват са много лесни. Сега той се обясна, той ще няма да се обясна. Ох, мамо. Сега искам да чекате едно место, ще дам пауза на компа, докато стигна до него. И се връщам. И така върнах се. Да, катастрофирах май. Не много ли ме причупкам, не ще държа до място.
Реших да писа малко по-рано, защото така мисля, че имаше една лампа. И мисля да е мина. Само дето. Спри. Ще мина по малко странен начин. Както гледах в клиповете на демото. Всъщност аз там научих за играта. Майки. Луди! Няма да дам пауза на клипа, докато вкарвам този дебел камион, тази дурнатина. Не. Мамо. Сега вечко се запали, ще речко идне. Докато хайде. Монстър. Опс, ти. Не. Моята коша не трябва. Ако избягаше, то трябва. Чакай, някой ми звъни, ще му вдигна. Майко, викат нова мисия. Не. Запали са. Бягай! Галин камион. Аз искам да направя рампа. Содурче. Да те е гръмна. Чао. Мало, това ако гръмна сега ще му се един. Някой от вас ми писа, че съм лапе на 6. Но това не е вярно. Аз съм на 13 от Рак Бургас. I hate it when imposters mess with us. Deal with them. Какво? Achievement. Моето момче, чакай, моето момче. Не е мой. Паси. Изгубих си дрехите, вижте му гол. Така ми се бъгва и дрехите или ми се виждат. Но всъщност съм с тях. Лако. Може много да взема пикапчето. Да, какво може? Той причука ме. Караш го се. Ще го причука, когато скоча. Къде беше рапата, да. Опс, чакай, ще обърда. Ще се кача на другата. Не, на тази. Сега писат ключката ста. Оп! Сега пиша да купя. Сега ако да се запали, докато кара шеречко и да. Майка чива. Добре, успокой се, да. И с една табела за никога не се откажа. Изтреби ситуации. Fuck you, яко. Мале. Кумай. Наставам вече. Ще ми е много удобно. Бегай. Чакай. Така. Няма го нашо. Чао. Няма да ви липсваш. Не дай да помина. Колко да часа да клипа? Още малко. Яко. Тук поможиха, ако знаете за какво се сетих, ще се зарадвате много. Чоколата, дай ножа, навреда. Опс! Аз съм училась. Ако знаете кои, ако нищо се сети, ще бъде яко. Да? Не. Напред трябва да бъде работата. Барселона, къде си? Къде? Лаги ми, ужас. Да стигна там до лаг. С лаг.
Не заби ми, автостоп. Заби ми! Не заби ми! Натискам на там. Целичко видно този клип. Целичко видно от миналия с тези сидове. Но вие сигурно сте видяли в описанието на кукла и как да го сиде. Айде бе! Бърнас. Екранен. Ще дам пауза на клипа, докато се оправи и се връща. И така играта ми забъгна. И излязах и пак влизам. Като ви така почва. Тя е от 2002 до 2010. Много стара, но е яка. Аз тук се опитвам да играя в игри. Да. Нямаме фист. То щупи вратата, то се отдържа жената. Много е скочно клипа. Те се върна след като изтече. И се връщам след малко. И мисля, както се замисля, то трябва да играем клипа, за жалост. Не може да види как скачам на лампата, ама... Ай. Довиждане. Това беше от този клип. Абонирайте се, дай положително за този клип. И чао-чао от мен.